Здравей, Янко! Целият екип много се радваме, че се съгласи на това интервю. Здравейте! За мен е удоволствие. Аз напоследък това ми е част, как да кажа, от работата едва ли не. Има си медитация. Добре, разкажи нещо за себе си, занимаваш се с астрономия. Какви неща правя? Покрай рожни хората най-вече ме познават. Но това, което не знаят е, че другите интересни неща, с които се занимаваме, покрай университетския аварийно-спасителен отряд. Има една такава организация, където сме студенти и там основно се учим как се оказва помощ при бедствия, това, което на мен е интересното, са алпийски методи за спасяване и така нататък. В момента се намираме в Астрономическата обсерватория на Софийския университет, която е много интересна самата сграда. Тя е построена през 1897 година, професор Марин Бачеваров, и е първата сграда, построена за Софийския университет за научни цели. А ти работиш? Аз работя на Рожен, а тук... Какво те докара? Къде? До тук. До тук е желанието. В момента имаме клуб по астрономия, който водим в самата обсерватория, който има над 100 годишна история и основата му е положена от академик Кирил Попов, който е бил докторант на Пуанкаре, един знаменит френски математик. Събирайки той студентите около себе си, имал голям ентусиазъм тук и са решили да направят един такъв студентски клуб, който в момента също гледаме да поддържаме, да съществува. Сходно, нека се върнем назад малко в миналото. Как започна се занимаваш с астрономия? Бе ми стана интересно твърде късно, 11-ти клас. Аз съм от едно малко градче и там нямаме специален клуб по астрономия, но попадайки ми такива книги, нямаше интернет тогава и съответно такива новини трудно достигаха до едно обикновено дете. Попадайки ми първи учебник по астрономия, всъщност в 11-ти клас, и от тогава някак се усещах, че това ще ме стане професия. По-натам, съответно, съм занимавал с други неща. В един момент реших, че край. И това ми е интересно и с това се занимавам. Добре, какъв е приносът на науката астрономия? С какво тя е толкова значима? Трудно ми е да обясня това нещо. Ако съм кратък, бих казал следното. Ако нямаше астрономията, може би до сега щяхме да разчитаме все още, че Земята е плоска. Невероятно. Съвсем сериозно казвам така. Най-често, което използвате вие като принос на астрономията, това е календара. Всеки ден проверявате коя дата сме. Това, обаче, ако гледате приноса на астрономията, той е в дългосрочен план. Краткосрочен план, вие няма как, примерно, да инвестирате дадени пари в науката и да искате конкретен резултат. Тя е фундаментална наука. Както една сграда имате, ако нямате основите, сградата ще падне. По същия начин е науката. Фундамента, тези науки лежат в основата. Те са вкопани дълбоко, не се виждат, но те предават устойчивост на цялата сграда на науката и на иновациите. Това е конкретният принос. Ако гледаме по друг начин, вие знаете за заплахата от астероиди и комети, колкото и спокойно да се чувстваме така. Давам пример, 1908 година пада Тунгурския метеорит. Все още не е ясно произхода какво е, дали е комета или метеорит. Факт е обаче, че е паднал на такова място, където няма население. Ако самия сблъсък е станал 5 часа по-късно, щяхме да го наричаме Санкт-Петербургския метеорит. Какви биха били последствията от това? Не ми се мисли в момента, но това е факт. Има астероиди, които са наистина потенциално опасни и за жалост, които могат да се открият няколко дена преди самия сблъсък с Земята. Какво мислиш за края на света? Това много ме интересува. Край на света със сигурност ще има с гибелта на Слънцето. Специално за 2012, това, което се говори. За 2012 аз съм надживял един край на света 2000 година, надявам се и този да преживея. Няма да се случи това нещо. Беше чиста... Ще живеем, всички да се успокоят. Някои от нас няма да живеят, за съжаление, тогава. Просто такъв е хода на живота, нали? Но край за света, който познаваме, няма да има тогава. Нищо няма да се случи на тази дата. Това с майския календара на майите и сменянето на полюсите, на магнитните полюси на Земята са... И аз мисля, че въпрос е по-добре към майите да го зададете. Не към мен това. За съжаление, към тях те са изчезнали. Точно така, да. А би ли ни казал къде е мястото на България в науката на астрономия? Има едни класации, които сме следили последно време и сега ще ви кажа, значи България е на 37 място в света по астрономични изследвания. Това изглежда много назад, но това е най-разпознаваемата наука българска в света. Тоест имаме... С тези малко средства, които ние отделяме, даже преди малко колегите ми казаха едно сравнение. В Щатите, за да
направите публикация, за това стоят пари, които са пари за дадени за хората, като заплати, за поддържане на инфраструктура, за лаборатории. Там цената средната на една публикация е $500,000. Тук средната цена за една публикация в астрономията е $14,000 лева. Вау. Да, това е за сравнение просто. Можеш ли да ни дадеш пример за най-яркия български пример? Най-яркият български пример е преди 2 години, когато най-модерната област в момента в астрономията е търсене на екзопланети. Това са планети около други звезди. От всичките 6 метода, които има, или 7 метода, мога да ви кажа с точност, те са не повече от 6-7. Единия, първо, самите методи се разработват теоретично и след това се проверяват практически дали има някакъв резултат, т.е. наблюдателната астрономия, това е дейността. Един от тях за първи път е приложен на обсерваторията в Роза, от един наш колега. Добре, както вече споменахме, ти работиш в Розенската обсерватория. Какво точно правиш там? Там се грижа да функционира телескопа добре. Това е едно от нещата. Понякога разказвам на хора, които идват на посещение. Този телескоп разбрахме, че е най-големия на Балканския полуостров. Точно така, той е най-големият действащ на Балканския полуостров. Гърците имат един телескоп, който е 2 метра и 3 см, но той не функционира. Не знам причините какви са. От няколко години е построен, но няма излязла една публикация от него. Той самият телескоп едва не е малко така недействителен. Тоест, Розенската обсерватория е много ценна. Розенската обсерватория е ценна за региона. Между другото, там са правени международни школи по астрономия за деца. Астрономията има това свойство да е врата към физиката. Ако искате да запалите децата, да учат, да им е интересно, да имат любопитство към света, астрономията има това лесно свойство, като малки, да ги запали. Аз съм бил много пъти свидетел как гледат с едни окорни любопитни очи, като вас сега, и им е интересно за всичко покрай света. Покрай това научават законите на физиката, почват да се занимават с математика. Това е пряката полза за астрономията. Знаем къде сме в тестовете PISA за точни науки. Ние сме на едно от последните места в Европа. В това си качество обсерваторията може да се използва като база за такива ученици. Тя се използва всъщност. Лятото особено е пълно с такива деца, като сме имали международни школи. Деца от Испания, които все още пазят много топъл спомен за представя се на обсерваторията. А стресна ли си, когато излезе решението за закриването на обсерваторията? Решение за закриване не е излязло за обсерваторията. Това, което се случва в последните 3 години, че тя не е дофинансирана. Да. Тоест, имам предвид това, което е ескалирано в последните дни в медиите, че те беше малко преекспонирано като затваряне, т.е. като закриване едва ли не. Защото буквално беше написано на някои места, че Розенската обсерватория се закрива. Да. Аз също съм чел такива неща, но това е некоректно. По-скоро коректният термин е затваряне, защото всъщност като не си платим сметката за ток, което не разбираем за чужденците, приключва функционирането. А какви щяха да са последствията, ако това се беше случило? Давам пример. 1997 година случи се едно такова полузатваряне и съответно сградата, която е до обсерваторията, тя прилича малко на хотел, който малко занемарен, понеже 30 години са влагани средства, откакто е построена за сериозни ремонти по нея. Тогава парите, които са дадени, за да се оправят всички тези неща, примерно зимата е много студено, влага избива, има спукани тръби и така нататък, са повече отколкото са така наречените спестени. А вие, ако искате да правите летни школи за деца, които да идват горе, няма как да не поддържате някакво ниво по нея. Аз доколкото знам, самите астрономи вие прекарвате доста голяма част от времето си в самата обсерватория, да не кажа, че живеете там. Да, има хора, които живеят в обсерваторията. Аз съм за около 10-12 дни в месеца. Дежурно на телескоп. То ми е интересно, видел ли си НЛО? НЛО? Или нещо, което прилича на извънземно. Извънземните малко така стрелят от астрономите. Защо така? Не знам. Не мога да си отговоря на това, но аз не познавам астроном, който да казва, видях нещо, което не мога да си го обясня. Ако се вгледаме в термина НЛО, какво значи? Неидентифициран летящ обект. Да, вие виждате нещо, което не може да идентифицирате. Но проблемът е по-сериозен. Ако погледнете назад в миналото, хората са страхували в гората. Там са живели приказни създания, елфи, тролове, които в момента знаем, че ги няма. Тоест космосът в момента за нас е една голяма гора. И там съответно са и нашите страхове, нашето въображение. Това е непознатото за нас. Каквато е била и гората за хората, живели в едно малко селище. А ти мислиш, че съществуват такива... че съществува извънземен разум? Аз
как да кажа, Като се... моята интуиция подсказва, че наистина тоест, по-уникалното е и по-необяснимото е, ако бъдем само една планетка, малка в цялата Вселена. Напротив, по-логичното е да има много населени светове. Биологията там ще бъде, може би, по-различна от нашата тукашна. Помните романа на Хърбърт Уелс, сега ще сетя за името. Ставаше въпрос за това, че марсианци нападат Земята и така нататък. Там те са убити не от друго, от земни вируси. Просто нямат имунитет. Това е, как да кажа, припъни камъка при сблъсъка на два биологични свята, съществували дълго време и се развивали един от друг. А има ли условия на Марс за живот? Защото обикновено извънземни са свързани с Марс. За такъв живот, какъвто го познаваме ние на Земята като интелигентна форма, сигурно според мен там няма условия за живот. Разкажи ни за роженските мечки. Успяха ли те да вкарат гол на бистришките тигри? На роженските мечки беше една шега. На мен лично беше писнало от цялото това говорене по медиите и така нататък. И знаеки каква е важността на обсерваторията, в един момент просто казвам, писнаме и ще се направи една такава шега, малко иронична, да не кажа много на моменти, но нека се види паралела между наука и футбол. Това беше самата идея, ние футболен отбор нямаме. Да. Просто нито имаме време през деня да тренираме. Имаме си по-важни и по-интересни неща, поне за мен е за правене. И така, това беше начин да се обърнем внимание. Тоест футбола може да спаси науката. Едва ли не... Така излиза. Така излиза, да. Добре, след като вече официално се намериха пари за Роженската обсерватория, има ли все още опасност тя да спре да функционира, т.е. да... За следващите няколко месеца няма такава опасност. Аз, доколкото знам, следващия бюджет на БАБ, понеже ние сме институция към Българска академия на науките, са предвидени повече пари за функциониране на обсерваторията, като все пак мисля, че няма да са достатъчни за цялата година. Това, което е дългосрочно решение за самата обсерватория, е проекта Рацио. Ние имаме такъв специален проект. Само да ви кажа за какво става въпрос. България като член на Европейския съюз е длъжна да поддържа научни инфраструктури. Има една такава пътна карта на научни инфраструктури в България и самите инфраструктури държавата ги посочва. 2010 година тя приеха такава национална пътна карта на научни инфраструктури, се нарича. И обсерваторията е там с един проект, който се нарича Рацио, чиято идея е да обедини цялата астрономична наука в България. Тоест Шуменския университет има една група, която се занимава с астрономия там, Софийския университет катедра астрономия, както Института по астрономия и обсерваторията Рожен. Като центъра е самата обсерватория Рожен с телескопите, където освен пари за поддръжка на базата, има и пари за различна техника, да се ремонтира базата, т.е. да се обнови малко телескопите и апаратурата, които имаме към тях. Както ми стана ясно от твоите думи, финансовия проблем в Роженската обсерватория не е от сега. Не е от сега. Защо точно сега тогава ескалира по този начин? Аз не мога да се обясня защо по този начин ескалира в момента. 2010 година много по-лесно отпуснаха пари. Само да ви кажа, че тогава пак имаше трудности в комуникацията. Юли месец министър Дянков беше на посещение в обсерваторията. Той обеща пари септември месец, че никакви проблеми няма да имаме. Парите дойдоха чак декември. То след хиляди оговорки едва ли не. Пак, докато това е второто отпускане допълнително на такива средства за обсерваторията. Може ли да се правят научни открития без пари всъщност? Ако не ви работи телескопа, нищо няма какво да правите. Да. Добре. Обсерваторията е символ на това България да гледа към космоса. Значи, ние добре трябва да се дадем сметка къде точно искаме да се намираме на карта на Европа. Къде вървят развитите нации и къде искаме да бъдем ние. И може би заради това отзвука за обсерваторията беше толкова силен. Оптимист ли си за развитието на българската наука? Аз познавам хора, които са силно загрижени, млади хора за развитието на българската наука и ако техният ентузиазъм не секне в близките години, съм оптимист. Ако обаче се случи нещо така, че ентузиазмът им бъде попарен, аз не съм оптимист. Добре, ти имаш заобиколен си от звезди, имаш пряк достъп от тях. Научи ли се да виждаш бъдещето в тях? Човек като гледа звездите, гледа в миналото общо взето. Това е заради светлината, която достига от звездите до нас. Слънцето го гледаме 8 минути в миналото. Най-близката звезда, която не е видима от България, се вижда 4 години по-назад. Бъдещето не може да се види по звездите. Ще цитирам Шекспир, нали?
Не е в звездите вината, драги брухте, а в нас самите. Точно за всички тези хороскопи, където човек вярва. Основното на това е несигурността. Има една корелация, която ви казва, че колкото живеете в по-несигурни времена, толкова вярата в тези неща се увеличава. Тоест, не може да бъде предвидено бъдещето по звездите. Къде да го разбирате? Не може. Хороскопите не са ефективни. Добре, ти виждаш ли бъдеще за младите учени като те в България? Ако тръгне този проект, конкретния рацио, който е за обсерваторията, астрономичната наука следващите 5 години има какво да работи тук, как да развиваме базата. За мен това е ценно, защото аз мога да вложа моят ентусиазъм тук да развивам, нали, разказвайки на деца, виждайки любопитството в техните очи, не ми дава сърце да се откажа от тази кауза в момента. Да. Освен астрономията за За състояние на България. За другите науки не знам, но като цяло ние имаме голям проблем. Много млади хора не пускат България. То от мислещата част и много трудно бихте ги накарали да се върнат тук. Пожелаваме ти на теб и на всички твои колеги наистина успех с Родинската обсерватория. Благодаря ти много за твоя интервю. И аз благодаря.